Здравейте, аз съм Галя от movabg.com и днес изследваме какво се случва с тялото ви и с контрола на тежестта ви, когато нямате 4 точки на опора под себе си. Ще застанем на 4 крака, дланите са точно под раменете, коленете са под тазобедрените стави и нека плешките са в стабилна позиция, както и рамената кост. Ако имате склонност към хиперекстензия, следете винаги лактите си, както и позицията на гръдния кош. Знаете от работата ни заедно, че гръдния кош е добре да се подравни с таза, с предната страна на таза, когато сме на 4 крака. С времето това става втора природа, няма да е нужно да проверявате през цялото време къде ви е таза, къде ви е гръдния кош, къде са ямките на лактите. От тази позиция, нека вдигнем едната ръка, после другата, едното коляно, после другото. Да опитам още една гледна точка. Едната ръка, другата, едното коляно, другото коляно. И забележете центъра на тялото, централната ос на тялото. Много от нас, вдигайки едната ръка и коляно, преместват цялата си тежест. Или пък често се случва, вдигайки едната ръка, да пропадне цялата плешка. Или да пропадне цялата подредба на рамената кост и на предмишницата. Често може да се случи, вдигайки коляното, да пропадне цялата стабилност и структура на таза. И това не е толкова важно в тази среда, където всичко е равно и лесно и няма никакъв риск, когато това се случва. Но когато сме навън, ако се катерим, ако лазим по нещо, ако трябва да преминем през дърво над ръка, както на мен ми се случи онзи ден, или пък да сме на клатещ се голям камък някъде, катерики са по морените, например, супер важно е да имате контрол върху централната ос на тялото. В противен случай, това, което се случва е, че губим контрол над стабилната си основа и не можем да създадем движение в нова посока. Ако пък спортувате, ако работите с бърза смяна на движението, с съобразителност, с преместване на тежестта, с хващане на топки, супер важно е да имате контрол, колкото се може повече, да може да протегнете краки и ръка и да се върнете към центъра си, колкото се може по-бързо. Затова супер лесен тест, просто да видите как реагирате на смяната на тежестта и ако това е лесно за вас, винаги може да опитате и в други позиции, да видите как се чувствате. Така, от мен Галя, хубав ден, движете се добре, чувствайте се добре, отбивайте се на Facebook страницата на movabg.com и нека да се виждаме по-често и да правим хубави двигателни практики, да опознаваме повече добрите начини, по които да се движим, за да може да го правим по-дълго и по-добре.